Здравейте, Topscooters BG. Искаме да ви покажем нашия магазин, който се намира в град Бургас, 5 км срещу Бухлевата воденица. Пред нас има разнообразие от електрически превозни средства. Имаме скутери с две гуми. Имаме електрически тротинетки, електрически триколки, няколко вида, може също да видите. Електрически АТВ-та. В момента имаме като големина среден вариант. Очакваме малки АТВ-та и големи АТВ-та. Също така очакваме и карго триколки, които също ще бъдат полезни за вашия бизнес. Имаме огромно разнообразие от гуми, всякакви гуми. Гуми за тротинетки, скутери, триколки и така нататък. Имаме електрически скутери, които могат да бъдат регистрирани. Тук са част от нашите аксесуари, чантички, стойки за телефон, калници и също други варианти на аксесуари. Това е от нас. Заповядайте в град Бургас, 5 км.